Здраво, аз съм Сара Йошевска и учам в основното училище Стефаналов и съм второ отделение. Омилена песна от Сидо. Рендегру. Омилен пеяч или пеячка? Пеячите и пеячките от Дайте музика. Омилено хоби. Омилено хоби ми е да църтам. Най-лесен предмет и най-тежък предмет на училище. Най-лесен предмет ми е ликовно, а най-тежък предмет не имам. Омилено ядене и омилен пиялок. Омилено ядене ми е ягодки, а омилен пиялок – кока-кола. Лето или зима? Лето. Ютуб или тикток? Ютуб. Омилена игра и омилено место за игра. Омилена игра ми е народна топка, а омилено место за игра ми е ливада. Омилен музички инструмент. Гитара. Омилена книга. Омилена книга ми е Джуманджи. Що сакаш да бидеш, кога ке пораснеш? Кога ке пораснам, сакам да съм уметник. Како би се опишала себе си со три збора? Весела, насмеяна, разпеяна.